продължаваме с традиционната ни петъчна спортна рубрика. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здравейте! Започваме с много силния старт на сезона на най-добрия ни скиор в последните години, Алберт Попов, който ни накара да си спомним за славните времена на Петър Попангелов. Разкажи ни повече. Точно така. Може би Алберт Попов отстъпва единствено на Попангелов в историята на българските ски. Надявам да успее и да го надмине, разбира се. Алберт Попов започна новия сезон много силно в първия слалом за световната купа, който се проведе в Вал д'Изер. Алберт Попов взе 16-то място. Той не допусна груби грешки при двете си спускания. В първия манш беше 18-ти, във втория 19-ти, но отпадане на съперниците му осигуриха по-предното класиране. Също така това му осигури 1235 швейцарски франк от наградния фонд, но големият успех на Попов дойде два дни по-късно. Той даде най-добрия резултат в кариерата си в Европейската купа. В Сломов обереген Италия, българин, зае трето място само на 83-стотни от победител Александър Стен Олсен от Норвегия. Вчера Попов се класира на 6-то място в Вал д'Изер, във втория слалом от Европейската купа. Да, знаем, в Европейската купа не участват най-добрите скиори, както в Световната купа, но това е голямо постижение за Алберта Попов. В генералното класиране софиянецът заема трето място с 100 точки, колкото има и Клемен Ноел, лидер с 180 точки е Стен Олсен. Иначе идната седмица за българина предстои слалом в Световната купа в Мадона ди Кампилио. Веско, ще участва ли Алберт Попов на предстоящите зимни олимпийски игри в Пекин и въобще кои българи до момента спечелиха квоти? Да, зимните олимпийски игри в Пекин наближават, както знаем, те ще се проведат от 4 до 20 февруари. Квоти вече си осигуриха Радослав Янков, Владимира Зографски, Янков, разбира се, снауборда, зографски ски скоковете, както Александра Фейгин, която е в фигурното пързалене. Също така и Алберт Попов си осигури квота за Пекин. Иначе окончателните списъци с квотите ще станат ясни до 20 януари. За жалост, знаем, България няма големи традиции на зимни олимпиади. Имаме 2-6 медали, от които само един златен. Разбира се, на Катерина Дафовска през 1998 година. Разбира се, сега нямаме такива звезди нито в биатлона и въобще в зимните спортове. Разбира се, надеждите са ни свързани с Алберт Попов заради силното му начало на сезона, както и с Радо Янков, но знаем, той дълго време се възстановява от контузия в кръста и да не успее да влезе в оптимална форма до началото на зимната олимпиада, а до нея остават по-малко 2 месеца. А как се развива дипломатическия бойкот, свързан с зимната олимпиада? Има ли опасност той да прерасне в нещо повече, в бойкот и някои държави да не допуснат спортистите си да участват на олимпиадата? Не, за спортистите няма такава опасност да не участват на олимпиадата. Знаеме, политиката намира все по-голямо място в световния спорт. От САЩ, Великобритания и Австралия вече обявиха, че ще бойкотират игрите в Пекин, които ще се проведат, както вече казах, през февруари, но те няма да изпратят свои официални лица, но спортистите ще участват. Байден вече заяви, че няма как САЩ да лиши спортистите си от участие в игрите в Пекин, защото те толкова години се готват за този форум и буквално да ги лишат от тяхната мечта заради неща, които не са свързани с спорта. Иначе все пак да кажем и за какво е политическия бойкот. То за нарушаване на човешките права в Китай. Разбира се, домакините отхвърлиха тези твърдения и ги определиха като политически манипулации. Между другото, от Европейския съюз още не са взели решение. По-скоро Европейския съюз е разделен по въпроса и дали да се присъединят към бойкота или не, но примерно Франция вече отказа да го направи. Ще видим какво решение ще вземат и други държави в следващите седмици. Веско, някои от най-известните и успешни за България спортове като бокса и вдигане на тежести ще отпаднат от летните олимпийски игри през 2028 година в Лос-Анджелес. Окончателно ли е това решение?
Да, тази новина наистина е лоша за България. Знаем какви традиции имаме в тези спортове. Даже от миналата Олимпиада в Токио ни донесаха и медали, включително златен. Към тези два спорта трябва да прибавим и модерния петобой. На тяхно място МОК включи скейтборд, сърф и спортно катерене, които дебютираха в Токио. Мотива на Томас Бах и компания, че трите спорта имат дълбоки корени в форми, ще предизвикат голям интерес, но все пак има шанса боксът, щангите и модерния петобой да се преборят за участие на игрите, но за целта те трябва да преодолеят конкуренции на други спортове, които ще бъдат допуснати еднократно за Олимпиадата в САЩ. Това не е първият подобен казус. За бокса и щангите се говори за още от месец, че могат да отпаднат. Даже ние коментирахме тази тема и през лятото. Спомняме си, борбата също беше извадена от участие на Олимпийски игри, спорт, в който също България има големи традиции, но много държави се вдигнаха на нещо като бунт, ако може така да го определим. И МОК беше върната. Между другото, съществуваше вероятност и тя все още съществува и художествената гимнастика да отпаднат игрите в Лос-Анджелес, което отново ще бъде един доста голям удар за България. Знаем и там също сме една от най-силните нации. Но лично аз се надявам щангите да успеят да запазят своето място. Знаем, Карлос Насара стана световен шампион на 12-17 години от миналото световно първенство. Така че на Олимпиадата през 2028 година той ще бъде, може би, в разцвета на силите си, както разбира се и на тази през 2024 година, която ще се проведе в Париж. Има много, много време до тогава и да се надяваме трите спорти, в частност бокс и щангите, които най-много интересуват България, да успеят все пак да вземат квоти за игрите в Лос-Анджелес. А кои са новите спортове, които се очаква да изгреят на Олимпиадата в САЩ? Както казах, там ще участва, ще бъдат скейтборда, сърф и спортното катерене. Това не е случайен избор. Точно в САЩ и най-вече в Калифорния скейтборд и сърф предизвикват огромен интерес. Разбира се, това ще привлече по-голяма аудитория и съответно повече приходи за МОК. Но ще видим и още какви нови спортове може да има. Хубавата новина, между другото, че има шанс и каратето да участва. Знаем, там и Ивет Горанова ни донесе златен медал. Да се надяваме този спорт да запази участието си. Както си спомняме, той получи специална покана за игрите в Токио, понеже каратето има огромни традиции в Япония, както скейтборда и сърва в щатите. Благодаря ти много за тези новини и това участие, Веско. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG в традиционната ни петъчна спортна рубрика.